Това видео достига безплатно до вас благодарение на нашата общност от дарители. Включи се и ти в Patreon. Неочакваното нападение на русите от 968-969 година довежда България до ръба на пропаста. Нейните североизточни територии са в пепелища, столицата Преслав е завладяна, а цар Борис II пленен. За намеренията на Светослав по отношение на българските земи съдим от по-късна руска хроника. Там се твърди, че той желая да премести центъра на държавата си в тях и да направи своя столица Преславец на Дунава. В заплетената ситуация, оставени без избор, част от българските аристократи се присъединяват към княза. Утиква ги както неговата жестокост, така и посоката на следващия му удар към стария им враг Византия. В това време в империята също ври и кипи. Докато обмисля какво да предприеме срещу русите, които от оръжие за оказване на натиск над България заплашват собствената му страна, Никифор II Фока пада жертва на заговор. В нощта на 10 срещу 11 декември 969 година, докато спи в покоите си, при него нахлува племенникът му Йоан Цимиски. Той безжалостно отрязва главата на императора и я излага на показ през прозореца, за да се уверят всички в неговата смърт и да не се съпротивляват на смяната във властта. Новият Василевс е описван като нисък на ръст, но изключително здрав физически и красив. Той се прочува като умел военачалник в битките с арабите, но в последните години изпада в немилост и това го тласка към извършването на преврата. Така на Йоан Цимиски се пада отговорността да се справи с неприятностите, забъркани от своя предшественик. Факт със съществено значение за последвалите събития, тъй като за разлика от прагматичния Никифор II, той има далеч по-агресивен и настъпателен подход в командването. След подчиняването на Преслав, без да губи време, Светослав се отправя на юг. С превземането на Филипопол, той оставя смразяващо свидетелство за съдбата на всеки дръзнал да му се противопостави. Според Лъв Дякон, князът нарежда да бъдат набити на кол 20 000 от жителите на града. Бройка по всяка вероятност силно завишена, но все пак показателна за неговите действия. Малко след въпросните събития, при русите пристига византийско пратеничество, настояващо да се изтеглят към своите земи. Светослав отвръща, като поставя неизпълними условия за изплащането на огромна сума от страна на империята за откуп на всеки задържан пленник и град. В противен случай иска тя да му остави всичките си европейски територии и да се оттегли в Азия. Както може да се очаква, подобна дързост не е приета добре от Йоан Цимиски. Все пак той повтаря предходното си предложение, но с далеч по-твърд тон. Затова ви предлагаме и ви съветваме като приятели да се оттеглите веднага от тази съвсем чужда за вас страна, която съвсем не ви принадлежи, без да се бавите и противопоставяте. И не смятайте този наш отговор за самохвален, защото ако не напуснете тази страна, ние като се уповаваме на Христа, безсмъртния Бог, сами ще ви изгоним из нея, дори и против вашата воля. Лъв Дякон. На това Светослав отговаря. Не виждам никаква необходимост, която заставя румейския самодържец да дойде при нас. Затова нека не се мори да идва чак до тази земя, защото ние скоро ще разпънем шатрите си пред вратите на Цариград. Ние ще го научим със самите си дела, че не сме никакви занаятчи, които с ръчен труд изкарват прехраната си, а мъже на кървавите битки, които с оръжие побеждават врага. Лъв Дякон. След провала на преговорите идва време за дела. Йоан Цимиски няма ни най-малко намерение да чака русите зад здравите стени на Константинопол. Вместо това свиква войската и отделя измежду нея най-добрите си тежко въоръжени конници. Оформя ги в елитна бойна група, която нарича безсмъртни и нарежда да бъдат неотлъчно до него.
В същото време поставя наличните си войски под командването на Варда Склир и ги разполага в укрепени лагери при граничната зона, за да възпират всяко руско нападение и да се обучават в очакване на останалите части от Мала Азия. От руска страна Светослав, в чиято войска личи присъствието на българи, печенеги и маджари, в изпълнение на заканата си се отправя към Константинопол. Ключовото сражение се състои недалеч от него, при Аркадиопол. Там със значително по-малки сили, Варда Склир устройва засада на княза и благодарение на тежко въоръжената си конница, обгражда русите и ги разгромява, като огромна част от тях са посечени или пленени. Поражението на Светослав при Аркадиопол е значително, но далеч не окончателно. През следващите месеци той продължава да турмози румеите с честите си нападения, постигайки някои успехи. В такава ситуация настъпва пролетта на 971 година, а с нея влиза в ход подготвената от Йоан Цимиски мащабна военна кампания. Впечатляващата логистика включва доставката на огромни припаси за войската, фураж за конете и оръжие при Адрианопол, както и изпращане на флот, въоръжен с гръцки огън към делтата на Дунав, с цел да се отреже пътя на русите към тяхната страна. Когато походът започва, Йоан Цимиски с изненада установява, че старопланинските проходи не са добре пазени. Така, без особени затруднения, достига до Преслав. Едва в околностите на града, русите го посрещат в открит бой. Завързва се кръвопролитна схватка без изявено надмощие. Всичко в нея се решава от стремителното нападение на безсмъртните, които като тежки конници прегазват лявото крило на русите, сражаващи се на крак. Въпреки понесените загуби, те успяват да се изтеглят в Преслав и да се отбраняват от крепостните му стени. И те обаче са преодолени с пристъп от румеите, а русите са принудени да се затворят в двореца. Продължително време те се сражават, убивайки всеки византиец, дръзнал да припари вътре, докато Йоан Цимиски не нарежда на хората си да подпалят самия дворец. Извън укрепените си позиции, русите се защитават смело, но бързо са обкръжени. Боевете продължават, докато почти всички те не намират смъртта си. Наред с тях падат и мнозина българи, които бранят своята столица. Силно разгневен от новините за загубата на Преслав, Светослав, който се намира в Дръстър, обвинява за станалото българите. Според него те предпочитат да се присъединят към румеите и извършват предателство. За да ги накаже, нарежда голяма част от първенците им, които държи край себе си, да бъдат избити. Според Лъвдякон, със смърт са наказани 300 от тях, а много други хвърлени в тъмница. В същото време, напредъкът на румеите продължава и не след дълго, те са пред стените на Дръстър. Там, строени в гъсти редици, с приближение един до друг щитове, ги очакват хората на Светослав. Битката е изключително кървава и продължителна, но отново с помощта на тежката си конница, Йоан Цимиски надделява. Русите се оттеглят зад крепостните стени и 3 месеца отбиват вражеските нападения, но опитите им за излаз са неуспешни. В крайна сметка, останал без припаси, Светослав е принуден да се споразумее с румеите, които му позволяват да се оттегли към своята родина заедно с хората си. Така завършва руското нашествие на българските земи, а князът не се прочува с повече подвизи по бойните полета, тъй като съвсем скоро попада на печенежка засада и е убит, а от черепът му е направена чаша. Равносметката от кървавата война между руси и румеи е най-пагубна за България. Сърцевината на царството с редица важни градове и области е разграбвана от едните и от другите в продължителния им конфликт. Мнозина губят живота си, сражавайки се на византийска или руска страна, а немалка част от аристокрацията е избита по заповед на Светослав. В очите на Йоан Цимиски, с превземането на Преслав, България окончателно е подчинена. Наред с завоюването на столицата, в негов плен попада Борис II, заедно с цялото си семейство и своя брат Роман.
патриарх Дамян пък е заловен при Дръстър и е лишен от своя сан. Огромният успех е ознаменуван от императора подобаващо. Той прекръства Преслав на Йоанопол в своя чест, а Дръстър на Теодоропол по името на мъченика Теодор Стратилат, който според мълвата помага за победата над русите. Последва триумфално завръщане в Константинопол. Пред насъбралото се множество граждани, Йоан Цимиски язди редом до обкована със злато колесница, теглена от два бели коня. В нея са поставени взетите от Преслав чудотворна икона на Божията майка и младенеца, както и пурпурните одежди и короната на българските царе. Следващият му акт е още по-показателен. Когато достига до двореца, заповядва на Борис II да снеме от себе си останалите знаци на царското му достоинство и го провъзгласява за магистър. Блестящата церемония, извършена от Йоан Цимиски, и големите празненства за завоюването на България са едно, но действителността съвсем друго. Защото макар превзетите от Византия източни територии на царството да са включени в административната организация на империята, то западните земи все още са свободни. А както скоро ще се разбере, българите не са от народите, които лесно се примиряват с чуждата власт. Събитията от 968-971 година поставят западните територии на България в твърде необичайно положение. Теоретично те попадат под византийски суверенитет, но без разположена в тях румейска войска и администрация, на практика все още са под властта на оцелелите там български управители. На тях не се водят бойни действия и населението е съхранено от опустошителното присъствие на чужди войски, съпътствано с грабежи и нуждата да се изхранват. Показателно за запазената държавност в западните земи е и обстоятелството, че българският духовен глава Дамян търси убежище именно в тях, заселвайки се в стария християнски център Средец. В тази обстановка, лишени от своя владетел, българите надигат глава под предводителството на така наречените комитопули, синове на велемощния комита Никола. Произходът и действията им в предходните години са неясни, което води до изграждането на различни хипотези. Някои ги смятат за наполовина арменци, като изхождат най-вече от името на майка им Рипсимия и от къслечно сведение, дадено от арменския хронист Степан Таронски. За други те са в близки роднински връзки с Преславския двор или дори потомци на владетелския род. Без ясни доказателства за подобни твърдения, всички те обаче следва да се приемат с известна доза скептицизъм. За позицията им във войната между руси и византийци пък не съществуват дори най-бегли сведения, а изказаните мнения за подкрепата им на едната или другата страна остават единствено в сферата на вероятностите. Всъщност, онова, което знаем за първите действия на комитопулите, се изчерпва със следното изречение на Йоан Скилица. Веднага след смъртта на император Йоан 976 година, българите възстанали и били определени да ги управляват четирима братия – Давид, Моисей, Арон и Самуил. Причините действията на комитопулите срещу Византия да начеват едва през 976 година, а не непосредствено след 971 година, са няколко. На първо място, шокът от събитията, съпътстващи падането на Преслав и източните български земи, продължава да е силен. Консолидирането на властта на комитопулите пък е процес, който изисква време, каквото е и нужно за възстановяването на войската и събирането на достатъчно мъже за по-решителни действия. Работи се и по посока на дипломацията. За да се демонстрира ясно, че държавата не е унищожена през 973 година, българско пратеничество се намира при императора на Свещената Римска империя Отон I. Докато протичат въпросните процеси, вниманието на Византия отново е насочено към арабите, което на свой ред осигурява известно облекчение на комитопулите. Така настъпва 976 година, в която Йоан Цимиски изненадващо умира. А на власт се възкачва смятаният от мнозина за безотговорен, млад и буен Василий II,
Опозиционните лидери виждат в ситуацията възможност да надигнат глава и бързат да се обявят срещу него. Несигурността в столицата дава възможност на Борис II и Роман да избягат по всяка вероятност през 978 година. Преоблечени в румейски дрехи, те се отправят по посока на България. Но на границата български войници ги вземат за шпиони и изстрелват няколко стрели срещу тях. За зла участ, Борис II е ранен смъртоносно, докато Роман успява да обясни кои са и в крайна сметка се спасява. Макар да е скупен по време на престоя си във византийската столица и това да го прави негоден да управлява, след достигането си до България, той е признат за цар. Съдбата на първите двама от комитополите също е неблагоприятна. Давид е убит от скитащи власи малко след 976 година между Кастория и Преспа, а Мойсей пада ударен от камък, докато обсажда сяр. Така за по-нататъчните действия отговарят Аарон и Самуил. Те атакуват империята в разнопосочни направления към Тракия, Македония, земите около Солун и достигат чак до Тесалия, Епир и Пелопонес. Сред най-сериозните им успехи през този период е превземането на Лариса към 985 година след 3-годишна обсада. Още тогава особено се проявява Самуил, описван от византийските автори като воинствен човек, който никога не знаел покой, прочут със своята мъдрост и разум. Докато траят българските нападения, Византия не разполага с възможност да реагира, скована от вътрешни конфликти. Едва през 986 година, след умиротворяване на ситуацията в империята, Василий II организира мащабен поход към българските земи. Без особени трудности успява да достигне до Средец и да го обсади, но Аарон и Самуил добре са се погрижили за неговата защита. За близо 20 дена Василевсът не само не постига нищо съществено, но и сам понася загуби. На няколко пъти войниците му, пръснати из околността в търсене на припаси, са атакувани. Изгорени са и част от станобойните им машини. В тази ситуация, без перспективи за успех, на императора не остава друго, освен да нареди оттегляне. Византийската войска поема по обратния път към страната си, но на 17 август 986 година попада на засада в прохода Траянови врата. Българите се спускат от всички страни, а напорът им е толкова силен, че румеите не успяват да окажат каквато и да е съпротива. Разгромът им е пълен и малцина се спасяват. Самият Василий II с големи трудности се измъква, но оставя след себе си целия обоз, заедно със своята палатка и знаците на императорското достоинство. Но радостта от победата на българите скоро е помрачена от тревожна вест. До Самуил достига информация, че зад гърба му Аарон преговаря с византийците и е готов на компромиси с тях. В тежката ситуация място за подобни действия няма. Това го кара на 14 юни 987 година при местността Разметаница, недалеч от днешна Дупница, да накаже брат си и цялото негово семейство със смърт. Единственият пощаден е синът на Аарон, Иван Владислав, спасен по молба на Самуиловия син Гаврил Радомир. По този начин, макар формално Роман да е признаван за български цар, на практика единственият жив от комитополите Самуил поема контрола над страната. Трагичните събития от 968-971 година нанасят съкрушителен удар на България, но не я пречупват. Действията на комитополите и успехът при Траянови врата разбиват всички илюзии на Византия, че царството вече е унищожено и неговите територии и принадлежат. На хоризонта изгрява новият лидер на българите Самуил, на който е писано да води десетилетна кървава борба с империята и нейния владетел Василий II. По какъв начин се развива тя и кой излиза победител от техния сблъсък, ще бъде разкрито в следващото видео от поредицата. We'll be right back.